Контролни пунктове за утрешните протести готви полицията в столицата. А държавата трябва да премахне незаконните постройки от парк Росенец. Започваме новините на 9 септември. Аз съм Йоана Ангелова. След предписание на прокуратурата и намесата на ТВН, премахва транспарантите на площада в Русе с лика на нашата колежка Виктория Маринова, поставени от Венцислав Ангелов в Чикагото. Според становището на ведомството, те са в нарушение на закона и община Русе трябва да издаде заповед за отстраняването им. А защо изобщо е имало разрешение, ще научите сега. В 5:30 на Венцислав Ангелов беше връчена заповед от кмета на община Русе. Срокът да премахне транспарантите бе до 18 часа, но той отказа. Приятно, не му се казвам, директор съм от Русе. Тук сме завръчени на заповед, която е на общината. Така се стигна до принудителното им премахване от страна на КОР със съдействието на МВР. Според прокуратурата плакатите са със съдържание, което е обидно за посочените в тях лица и техните близки, организации и институции и нарушават добрите нрави. Въпреки че транспарантите бяха премахнати, ние все пак потърсихме отговори защо първоначално е било позволено те да бъдат поставени. Според община Русе те не са в никакво нарушение, защото са дали своето разрешение на основа на уведомление, което Венци Чикагото е представил, а в него той просто е посочил, че ще използва плакати. А за да бъде изискана допълнителна документация за това какво ще представляват плакатите, трябвало да бъде посочено, че те са над 3 квадратни метра, както е според изискванията на наредба 7 към Общинския съвет. Няма една дума, на която да кажеш на човека не в това време, в което се намираме в момента, да протестира навън. Когато ти пише един гражданин, ти или някой друг, ще сложа палатка, ще сложа плакати и ще имам политическо мероприятие, не мога да му кажа, не може. Така Венци Чикагото намира вратички в закона, през които да прекара политическите си цели. Бих го отдал също така, ако ще ти е на пропуск, от гледна точка на изискваната документация, задачата на общината може би трябва да се детайлизира в нормативната уредба, за да се иска схема с размери, с конструкция. Нарушенията са установени още на 5 септември, а заповедта се издава днес на 9 септември. В нея изрично пише, че ако проявата не отговаря на реда за нейното провеждане, кметът на община Русе може да я прекрати по всяко време. Реакцията обаче отново идва в последния момент. Държавата трябва да премахне незаконните постройки в парк Росенец. Заповедите вече са връчени на областната управа в Бургас, а гражданите се обявиха против събарянето. Вижте защо. Тази триетажна сграда, построена върху скалите, с неизвестен собственик и ще бъде съборена, както и къщичката на пазачите и сградата на брега. Оказва се обаче, че има граждани, които са против. Незаконната постройка, която се намира на плажа на сараите на господин Доган, да бъде предоставена на Гражданско сдружение Алтернативна енергия за организиране на фотоизложба постоянна за събитията от лято 2020 година. Идеята е добра, но по закон е нереализуема, тъй като по закона за устройство на територията незаконното строителство следва да бъде съборено. Общинският съветник Димитър Найденов пък настоява да се узакони пътят към плажа, след като ивицата бъде нанесена в специализираните карти. Такъв път в момента има изграден. Ще бъде голяма грешка, ако в момента с парите на гражданите се плати премахването на този готов път, само за да трябва по-късно отново с парите на гражданите да бъде изграден същия път. Това там точно не е път, бетонирана площадка, но независимо от това каква терминология се използва, за да има законно изграден път, там той трябва да бъде предвиден по подробния устройствен план на общината. Незаконни са също парникът и сграда Докея, но те са на частни терени и собствениците обжалват. Самата лятна резиденция има разрешение за строеж от 2014 година. По документи тя се води водна спортна база. Ми предполагам, че е законно, защото така не мога да се построи. Сега не мога, това си документи, някой трябва да го провери. Трябва ли незаконните обаче да бъдат съборени? Е, задължително. В момента тече 14-дневен срок за обжалване на заповедите, след което оценител ще направи разчет на разходите за премахването им, а парите да се отпуснат от държавния бюджет.
От столичната дирекция на МВР днес обявиха, че ще изградят контролно-пропускателни пунктове за протестите в столицата утре. В четвъртък се организира мащабен антиправителствен протест. Демонстрации ще има на няколко места в столицата. От полицията съобщиха, че освен пунктовете ще бъдат проверявани съмнителни лица и такива с голям багаж. Забранено е и носенето на пиротехника и опасни предмети. Чуйте още. Апелираме към гражданите, които ще дойдат да изразят своя протест, да не се поддават на провокации и призиви за нарушение на обществения ред. При забелязване на лица или групи с явни намерения за извършване или извършващи такива груби нарушения на обществения ред, да сигнализират полицейските органи, както и апелираме да се дистанцират, разграничават и не противодействат при предприемане на действия по тяхното отстраняване. 9 септември по традиция скара депутатите. Различен прочит на историята, бойкот на мнозинството и липса на кворум от първия път белязаха днешното заседание на народните представители. Един глас не стигна на депутатите при първият опит да съберат кворум за начало на първото за тази седмица пленарно заседание. Режим на регистрация, моля. След проблеми с системата за гласуване и от вторият път кворум беше събран, след като по време на гласуването ДПС демонстративно влязоха в залата. Има кворум. Откривам заседанието. В крайна сметка пленарният ден започна с декларация от трибуната по повод 76-та годишна от събитията на 9 септември 1944 година, като историческата дата отново стана повод за взаимни обвинения. Тази дата продължава да предизвиква политически страсти, което показва най-малкото, че в нея има живот и че е скрита някаква истина. С Богом! За да стигнем до тази истина, обаче трябва да минем през тонове политически инсинуации, през медийно мракобесие, през псевдоисторическо шарлатанство и целенасочени лъжи, а очевидно и през напускащи депутати. Днешната дата трябва да ни припомни, че не през цялата си нова история България живяла в мир и спокойствие. Че имало времена, в които българи са убивали българи в името на чужди интереси. Бяхме свидетели на една декларация от левицата, основана на груба историческа фалшификация. На брутално използване на историята за политически цели. Без дебати с 127 гласа за, парламентът прекрати правомощията на бившият правосъден министър Данаил Кирилов като народен представител. Продължаваме на политическа вълна. В събота БСП трябва да избере пряко своя нов лидер. В битката за председателското място сигурните кандидати са Корнелия Нинова и Кирил Добрев. Вчера двама от кандидатите призоваха да не се гласува за тях, а трети се отказаха от надпреварата. Повечето местни структури вече са получили бюлетините, с които ще гласуват. Още за подготовката на изборите в столетницата вижте сега. Последните събития в БСП показват, че левицата не е готова да избира лидера си по този начин, смята Калоян Паргов. Промяната в устава беше направена през 2017 година, но до сега не е прилагана. Не сме узрели за преки избор. Между другото, ако не беше тази ситуация в държавата, в момента фокусът върху БСП ще бъде доста по-голям. Според него социалистите подценяват случващото се в страната, защото са заети с вътрешните избори. Предвид вътрешно партийните, бих казал, надпревари, не ни остава достатъчно време преклено да се фокусираме върху това, което се случва отвън. А в Русе вече са готови за първите преки избори за председател на левицата. В Дунавската община по списък право на глас имат 910 души. На избори като на избори, вярно, ние в своята демократичност като партия влизаме чак в детайли и всичко го правим публично, което не е много добре, защото няма такава партия с такава публичност, каквато е нашата. При нас малко се създаде напрежение, но то не е за друго, ами защото имаме усещането, че като партия, която за първ път го прави, може би не са изпипани всички неща. Бюлетините в Русе са пристигнали вчера и са предадени на общинските съвети на партията. Специално за община Русе имаме 8 секции, 5 стационарни, 2 подвижни и 1 мобилна. Изборите за лидерското място на Позитано 20 са на 12 септември.
Министерството на околната среда и водите и Министерския съвет имат възможността да ни защитят, но не го правят. Това каза днес кметът на Русе Пенчо Милков, който е подготвил писмо към институциите, с което настоява да бъде предоставена инсталация за анализ на качеството на въздуха в града. Чуйте. За мен институциите, които имат компетентност, това е Министерството на околната среда и водите и Министерски съвет, които изграждат националната система за мониторинг за качество на въздуха в страната, имат способността да ни защитят, изпращайки такава мобилна станция, не го правят. От други градове някакви мобилни станции, които да стоят 3 дена и после да си ги махнат, което го виждахме, като бях народен представител, неуважително за град Руси. В Русе трябва да има постоянно действаща инсталация за мерене на органичните замърсители, да стои тук на територията на нашия град. Към случаите на COVID. 15 от заразените с коронавирус у нас са починали през последното денонощие. А новите регистрирани случаи са 167 от направени близо 4000 PCR теста. Това показва данните от Националната информационна система. Активните случаи са 4324, а броят на оздравелите приближава 12300. Сред медицинските служители има още 8 заразени за денонощието. Така, общият брой на медиците с COVID-19 вече е 973. Коронавирус и фуражения завод Арсенал в Казанлък. Заразен е работник, който е на домашно лечение. По решение на ръководството на предприятието под карантина са поставени всичките му колеги от цеха, общо 26 души. За ТВН информацията потвърдиха и от РЗИ и Стара Загора. Арсенал бе първото предприятие в страната, което още през март въведе най-строгите епидемични мерки за достъп до заводите, където работят почти 8000 души. И още по темата, британско-шведската фармацевтична компания AstraZeneca спря третата фаза на изпитания в Съединените щати на ваксината срещу коронавирус, която разработва. Причината – страничен ефект появил се при един от пациентите. Спирането е рутинно действие, което се изисква, когато се появи потенциално необяснима болест при проучванията, уточняват от компанията. Не е ясно за какъв страничен ефект става дума, но пациентът ще се възстанови. Това е написано на уебсайта на Американското медицинско списание. Според представител на фармацевтичната компания, паузата във вакцинациите ще даде възможност за анализ на данните за сигурност от независима комисия. Най-вероятно това ще се отрази и на графика за разработване на ваксината. От агенцията припомнят и, че фармацевтичната компания AstraZeneca е индустриалният партньор на Оксфордския университет. Тяхната ваксина е един от най-напредналите западни проекти, тестван върху десетки хиляди доброволци в Обединеното кралство, Бразилия, Южна Африка и Съединените щати. Той е в последна трета фаза на разработка, при която всъщност трябва да се установят нейната сигурност и ефикасност. Мащабна спасителна операция на гръцкия остров Лесбос. В мигрантски лагер Мория са избухнали няколко пожара. Извършва се евакуация на лагера, където са настанени близо 12700 кандидати за убежище. Мобилизирани са 25 пожарникари и 10 пожарни коли. По непотвърдена информация, пожарът е предизвикан умишлено при бунт на кандидати за убежище, които е трябвало да бъдат поставени в изолация, след като са дали положителни проби за коронавирус. И отново у нас, след големия пожар, започва ремонтът на Държавна опера Русе. Вече е изготвен проект за реконструкция на изгорелия покрив, която трябва да започне следващата седмица. Но се оказва, че това далеч не е единствения проблем на ценната сграда, която се нуждае от много други важни ремонти. Вижте повече. Сериозен ремонт на Държавна опера Русе не е правен от създаването и през 1956 година върху основите на тогавашен църковен салон. В годините сградата пропада. Ако сега застанете и видите сцената, тя е от едната страна с 15 см по-ниска от квота 0, каквато трябва да бъде. В североизточната част си личат очевидни пропуквания на сградата. Също се забелязва в западната част, под фоайето на първата, на входната част, където са туалетните.
в коридорите и въобще редица проблеми, които биха били сериозно застрашават сигурността на сградата. На 6 юли операта бе обхваната от огромни пламъци, които разрушиха покрива над сцената. Така тя стана неизползваема. Ще направим един огромен проект, който ще охвани сцената, сценична механизация. Виждате, че шнурбодена отгоре е изгорял. Това означава, че всички те чиги, 32 чиги не работят. Ни тук не може да имаме оперен спектакъл. С проекта са се заели редица специалисти, които трябва да изготвят анализ, а те вече са готови с решение относно покрива на сградата. Ще бъде изграден временен такъв. Това, което би трябвало да се реализира, няма да бъде нещо блестящо, но то ще бъде достатъчно за да запази всичко, което е отдолу. Един ламаринен покрив правим по очертанията на съществуващия, като избягваме така наречените седящи улуци, които са били причината за наводняванията преди пожара и са създали дискомфорт, защото тяхното изпълнение изисква много висок професионализъм. Временният покрив не трябва да стои повече от година и половина. През това време трябва да се започне работа по цялостната реконструкция на сградата. Не може да правим покрив, пък основите да не са сигурни. Не се знае кога може да дефектира, така че да се получат по-големи пропуквания, които да донесат по-големи бели. Артистите не се отказват въпреки предизвикателствата. Те репетират в филхармония, а спектакли ще изнасят в доходното здание. Тук работят, живеят и правят изкуство много достойни хора. Хора русенци с много висока класа, където много пъти съм видял и съм бил щастлив с тяхния успех, за което се гордея. За момента не могат да се определят финансовите средства, които ще са нужни, но най-вероятно те ще са милиони. Част от тях ще дойдат от обезщетението на застрахователя, а за останалите операта се надява на помощ от Министерство на културата. А сега ще ви срещнем с двама влюбени от Кърджали, решили да си кажат да на връх съединението, облечени в традиционни народни носи и под магичния звук на родопската кабагайда. Златина и Анатолий Белидерови. Едно младо семейство от Кърджали решили да свържат живота си в деня на съединението по стар български обичай, облечени в носи и под магичния звук на кабагайдата. Именно и по този начин ни посрещат в носи, за да ни разкажат за решението си да се върнат назад към корените си. Не само пишните тържества и новите дрехи, нали, ти правят празника, ти така се чувстваш и по друг начин. За мен аз исках нещо различно. Не исках някоя натруфена изкуствена сватба. Исках да се върнем просто към корените си, как е било едно време. И се случва. Напомнят ни за един от най-емоционалните моменти, когато по звуците на гайдата булката се появява покрита с червено вуло, както е повелявала традицията. Честно казвам, беше доста топло покрай булото, но всички тръпнаха някак в очакване. Оказва се, че престилката и ризата на младоженката са автентични, завещани и от нейната баба. Сукманът пък е шит на ръка. Всеки има някъде по нещо, по малко, пък което няма се закупува. Има откъде, просто трябва да се търси. Можем ли да кажем от кой край са самите носи? Моята е тракийска, понеже ние сме тракийци, а неговата е родопска. Не случайно избират деня на съединението. Видяхме, че тя е и на 6-ти, от към църковния брак, нали, в неделя е хубаво да се прави сватба. Другия ден беше и почивен, гостите щяха да успеят да дойдат. И последното, което е ден на съединението, и ние се съединихме тогава. Едни млади хора, напомнящи ни за едно от минало време, за едни обичаи, съхранили се през вековете, за да пребъдат и днес. Лили Кафеджиева не е с народна носия, но ще ви каже новините от света на интернет. Привет, скъпи WebZone фенове! Сигурна съм, че се появявам в точният момент, за да повдигна настроението ви с доза любопитни и позитивни новини. Започвам с летящ старт.
базираната в Токио компания SkyDrive планира да пусне първата търговска услуга за летящи таксита. Въпреки, че все още има много скептици, които смятат, че тези автомобили надали ще се отлепят от земята, изпълнителният директор на компанията Фукудзава вярва, че японските граждани ще могат да вземат въздушно такси до всяка дестинация на столицата за 10 минути. Първоначалният модел ще лети основно на автопилот, но няма да бъде 100% автономен, защото пилот ще трябва да го маневрира в случай на извънредна ситуация, например. Точно както дроновете стават все по-комерциални, така и самоуправляващите се автомобили скоро ще доминират на пазара. Тоест, можем да си представим коренно различен градски пейзаж в близко бъдеще, който би приличал на научно-фантастичен филм. Знаете ли, кое още ми се струва нереалистично? Последната иновация на японските инженери, а именно интелигентна маска за лице, която може не само да усили гласа ни докато говорим, за да се чуваме по-ясно, но и да преведе речта на 8 различни езика, сред които английски, испански, френски и китайски. Заради пандемията от COVID-19, маските за лице се превърнаха в съществена част от нашето ежедневие. Новата маска, наречена C-Face, е свързана към вграден микрофон, който се свързва с смартфона на потребителя чрез приложение и предлага набор от функции. Иновацията ще помогне на работници в различни индустрии, включително здравеопазването, да могат уверено и ясно да комуникират помежду си зад лицевите покрития. И сменям темата рязко, като ви споделя една кралска новина. Принц Хари върна парите за луксозният ремонт на къщата си. Преди 2 години имотът, в който щяха да живеят дворцовата двойка, беше ремонтиран за скромната сума от около 2,5 милиона британски лири. Внукът на кралицата обеща, че ще възстанови парите на данъкоплатците, след като се отказа от кралският живот. Имотът, който е в близост до двореца Уинздор, ще остане дом на кралското семейство, когато са си в Обединеното кралство. За сега постоянното местожителство на принц Хари и съпругата му Меган е в Калифорния. И като се заговорихме за Калифорния, има още нещо любопитно там. Интернет гигантът Google възнамерява да построи цял малък град, разпростиращ се на площ от 40 акра в калифорнийското градче Mountain View, съобщи CNBC. Градчето ще се състои от офиси, жилищни помещения и всички свързващи елементи от инфраструктурата. Изпълнен с IT фирми и стартъпи, този компактен кампус в сърцето на Силициевата долина ще предложи най-удобната среда за професионалистите. Проектът включва построяване на около 123 000 квадратни метра офис площи, повече от 2700 квадратни метра за ползване от организации за търговия и услуги, както и 1850 апартамента с 12 акра открито публично пространство. Кампусът ще се казва Middlefield Park, а градската администрация на Mountain View е заинтересована от проекта, тъй като новият микрорайон ще даде осезаем тласък за развитието на местната икономика. Предполага се, че кумулативният ефект на висока концентрация на професионалисти в малък район, където се създават оптимални условия за тяхната работа, ще повлияе положително. И знаете ли кое още ще ви повлияе положително? Да разгледате сайта ни tvn.bg или Facebook страницата ни TVN България за още интересни новини. Спокойна вечер от мен и до утре! С това се разделяме. Сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Хубава и спокойна вечер от мен, уважаеми зрители!